Имаме и позиция от страна на инвеститора. Ще ви зачета една кратка част от тази позиция. Предвид създаденото обществено-политическо безпокойство в резултат на разпространяването на фалшиви новини и популистски коментари, инвеститора Търговска лига се отказва от създаването на педиатрично отделение и сменя името на болницата. Решението на правителството, пише инвеститора в своята позиция, може само да бъде редактирано в този смисъл. Решението на правителството от 30 април тази година за създаването на многопрофилна болница в София с само 40 педиатрични легла е законосъобразно и правилно. Нито проектът, нито решението за новата болница въобще имат за цел създаването на някаква национална частна детска болница, пише в изявлението на инвеститора. Адвокат Мария Шаркова, която е член на Обществения съвет за създаване на национална детска болница, е на пряката ни линия. Здравейте, адвокат Шаркова. Здравейте. Кажете ми, какво си мислите към днешна дата, към този час 10 часа и 33 минути по повод цялата тази сюжетна линия, която се разигра през последните два дни? Какво буди у вас съмнение, ако имате съмнение, и всъщност каква е равносметката ви? Естествено, като всички хора, които наблюдават процеса отблизо и се интересуват от проблемите на детското здравеопазване, и аз съм объркана от разнопосочните послания, които се отправят от страна на държавата, най-общо казано, а именно непрекъснатите заявки, че проектът за национална детска болница се подкрепя, има политически консенсус за изграждането и съответно за подобряване на детското здравеопазване, а в същото време в последния момент при изключително информационно затъмнение, на тъмно, така да се каже, се одобрява подобен проект, в който се включват 40 педиатрични легла. Да, действително, това не е проект, който да одобрява създаването на специализирана болница по детски болести, очевидно включва над 30 други специалности. Но тук трябва да отбележим няколко важни момента. Първият от който е, че тези 40 педиатрични легла, които биха могли да съществуват в това лечебно заведение, ще задълбочат проблемите, свързани с които трябва да бъдат решени с изграждането на националната детска болница и съпътстващите дейности, тъй като най-малкото те ще измучат още персонал от лечебните заведения, и то от звен на уникални такива, свързани с оказване на педиатрична медицинска помощ, което е проблем. Добре. Това от една страна, кадровия ресурс. От друга страна обаче, ако влезем чисто юридически в решенията на служебния кабинет, има ли нещо, което ви смущава? Говорихме си преди малко с колегата Таня Петрова от Вестник Сега. И общо взето двете говорим в посока на онези въпроси, свързани с как гласува Министерския съвет, как така не се обсъждат мотивите, как в един момент добре хвърля се отговорност към здравния министър, ама кой дава това предложение? Как става тази работа да се придвижва едно желание на един инвеститор, мотивирано, да, няма лошо, но дискусия, каква дискусия се води преди да се гласува финално, за да наблюдаваме как наистина в последния момент това решение ще се ревизира, премиера се разпалва, заплашва здравния министър и така нататък, и така нататък. Разбира се, цялата тази динамика, която се случи в последните два дни, която наблюдаваме, наистина е притеснително. Първо, защото очевидно от думите на министър-председателя се оказва, че той едва ли не знае какво подписва. И че може да бъде лесно подведен, защото по думите му той е подведен и се съмнява в документите, които са му предоставени. На второ място, действително смятам, че трябва да станат публични документите, въз основа на които е взето това решение от Министерски съвет. Какво имам предвид? Имам предвид, че за да бъде одобрен, а за да премине през тази процедура с положително решение накрая от Министерския съвет, се предоставят становища от редица органи, сред които е Изпълнителна агенция Медицински надзор. Нейното становище е ключово по отношение на оценката на необходимостта от разкриване на подобно лечебно заведение и съответно от министърът на здравеопазването. А тук бих искала да спомена, че в националната карта на дългосрочната нужда от здравни услуги в област София няма никаква потребност от нова болница. Нещо повече, има излишък от легла
около 3000, ако не ме лъже паметта. Как тогава Изпълнителна агенция Медицински надзор излиза с положително становище, че има необходимост и има нужда от разкриването на такова лечебно заведение, до тук за нас остава неясно. И смятам, че би следвало Министерски съвет да се усъмни в тези документи преди да вземе своето решение, защото наистина сега сме изпаднали в една ситуация, която ако наистина не беше толкова, не показваше едни толкова сериозни проблеми, свързани с детското здравеопазване, почти щеше да е комична, за съжаление. Сега, как се ревизира това предложение? Не съм убедена, че можете на 100% да влезете дори чисто юридически в тази тема, но до там, докъдето можете, говоря от гледна точка на конкретната ви експертиза, която имате. Знам, че юристите не обичате да говорите за всичко и повсеместно да се изказвате, но все пак, възможно ли е да се ревизира това решение на Министерския съвет? Инвеститора казва, то е абсолютно законосъобразно, релевантно и единственото, което ще променим е името и това всъщност не е детска болница. А ППДБ обявиха, че внасят сигнал в прокуратурата и ДАНС за спешна проверка, призовават и президента, назначил служебното правителство и премиера Главчев да предприемат действия за оттегляне на решението. ДПС също реагираха и призоваха за незабавно преразглеждане на решението. Най-малкото трябва да има ново заседание на Министерски съвет, на което да се вземе такова решение. Като с оглед заявките, които бяха направени от инвеститора, няма да се очуди, разбира се, ако то обжалва подобно решение, с което всъщност се оттегля или променя първоначално взетото решение, тъй като самият инвеститор обжалва и актовете на министъра на здравеопазването по отношение на предишен свой проект да изгради многопрофилна болница в Казичане. И доколкото знам, на този етап тази преписка е върната обратно към министъра на здравеопазването, и което означава, че инвеститорът вероятно се готви да се защити по съдебен ред, не бих могла да кажа, но от тази гледна точка смятам, че можеше да не се стига до тази ситуация, действително да се контролират органите, които извършват предварителната подготовка по взимане на подобно решение и своевременно да се потърсят проблемите и дефектите в издадените от тях документи. Очевидно това не е направено, а подобно оттегляне, отново казваме, да, правилно като действие предвид обществения натиск и отговора на обществото, но от юридическа гледна точка наистина е съмнително. Тоест, ревизирането дори на това решение може да породи трудности и да осуети изобщо отмяна на това решение. Вероятно ще има правни спорове, да. Сега, доколко инвеститорът тук е с мотивирана позиция за това, че е законосъобразно и правилно това решение? Решението на правителството от 30 април тази година, отново цитирам, за създаването на многопрофилна болница в София с само 40 педиатрични легла е законосъобразно и правилно. Нито проектът, нито решението за новата болница въобще имат за цел да създават национална детска болница. Дали един акт е законосъобразен и правилен, би могъл да каже съда, а и ние очевидно в момента вече сме в ситуацията на спор относно законосъобразността и правилността на взетото решение. Отново казвам, за да се установи доколко това решение действително е законосъобразно, трябва да се запознаем с цялата преписка, включително и с анализите и оценките, които са направени, тъй като до този момент тези оценки не са публични. Тези анализи не са публични и, за съжаление, те не бяха направени публични преди заседанието на Министерския съвет, което щеше да бъде по-правилният подход, да се запознае обществеността с предстоящото решение, което е изключително важно не само за развитието на детското здравеопазване в София и в региона, но въобще за развитието на здравеопазването. И едва след това да се взимат и съответните решения, а не да гасим пожари момента с тези действия, които очевидно са осъществени под натиск. И още нещо исках да ви попитам. Има ли място ДАНС в цялата тази история? Защото една от политическите формации, ППДБ, ще изпратят сигнали до ДАНС.
Предполагам, че това е продиктувано от обстоятелството, че здравеопазването наистина е област, свързана с националната сигурност. Аз не съм експерт, свързан с който може да говори в подробности относно правомощията на ДАНС, но вероятно има някаква причина, поради която се смята, че може да се сезира ДАНС във връзка с взетото решение. Дали пък има някакво извършено престъпление в хода на тази преписка, тепърва ще се преценява. Но наистина смятам, че това, което в момента е най-важно да се направи, да станат публични всички документи от тази преписка, за да разберем в крайна сметка как е взето това решение и дали в тези документи има подвеждащи данни, подвеждащи... Добре. Само тук една скоба точно по повод публичността на тази преписка. Възможно ли е някой да се възползва и да ни забаламосва, как това е конфиденциална информация, чисто юридически? Закона за достъп до обществена информация ясно дефинира коя е обществената информация. Това е тази информация, която когато стане публична, ще ни позволи да си направим извод за дейността и функцията на определени органи. Категорично смятам, че това е обществена информация. Обществото трябва да е запознато с тези документи. Разбира се, изключвам тази част от тях, която може да представлява търговска тайна, но предполагам, че тя не е съществена в настоящия случай, за да попречи на публичността на тези документи. Благодаря ви, адвокат Шаркова, за този разговор. Надявам се да сме понаредили чисто юридически картината как изглежда. Тепърва ще има тази тема своето развитие. Абсолютно убедена съм в това. Надявам се обаче политиката някакси да отстъпи и да видим наистина какво пише в тази преписка, какви са мотивите, за каква болница става въпрос. Имаме позицията на инвеститора и най-вече как така тази преписка, откъде е дошла, защото очевидно и служебният премиер Димитър Главчев не знае.